Иванче, ти сега с кой ще се таковаш, бе? Какво? Нали нещо там ще правиш? Ще се бия с някакви неща да не знам какви са. На тебе идва ли си? Иванчо, какви са тия неща, бе? Не знам. Иванчо, аре ще дойда с теб, аре. Сигурен си, ще дойдеш с мен. Да, бе. Добре, казал си. Аз винаги, Иванчо, идвам с теб, бе. Оценявам го просто. Това е братската помощ. Така. Окей, ето ми. Иванчо, какво е това, какво е това? Не знам, чупи го просто. Това не се чупи. Чупи се. Що не се чупи? Аз Иванчо ще ги убивам, ти го чупи. Да, това май не може да се чупи. Да, това не се чупи. Да, това Иванчо много голямо, бе. Тук има някакъв друг спаунър. Мали! Аз викам да стоим заедно. Мали. Падай, бе. Има спаунър тут лад. Мали, верно. Аз забравих, че има спаунър, Иванчо. Ама аз съм горе тук на това. Алек, себе си. Мали. Още не знам къде си. Опа, Иванчо, какво става? Виж тук. Аз повечето неща май могат да ни дадат ключове, като ги убием. И с тези ключове можем да отваряме някакви неща. Ма това не може да го чупим, така ли? Не можем. Ще така просто ще прави. Какво е това бебе зомби, бе? Да. Чай, трябва да ям, че... Ще. Трябваше да взема по-добра храна. Мали, така. Някакви лави купа. Тук били ли си? Тук... Не, тук не сме били. Коста така. Това просто е друга такава стая. Мали, тук ти Иванчо някаква... Тук Иванчо има. Мали. Иванчо, какво е това, бе? Какво е това? Има някакъв бял. Къде? Там, виж. Това са от тия новите. Какъв това? Виж, той те страда с някакви такива излитащи неща. Маля се на много малко. Да. И тук има много такива. Мали. Аз идвам на помощ, не се притесняйте. Опа. Иванчо толкова прави, мята... И някакви други се изстрелва, да се изстрелва в ангара. Да не стърне да го там. Ето. Умира. Найс. Някакви берички и мятата. Колко се отваря има така, аз ще взема. Lingering Potion. Иванчо, това Lingering Potion за какво беше? Lingering, това е... Общо след като метнеш отварата, стои на земята за някакво кратко време. Ключове там. Не си някакво там. Слушай, я ти го отключи. Той ти на тебе ключ, може на тебе да те вреда. Сега ме чакайте 2 минути. Окей. Пак ще да си стигне. Да ти на тебе такива неща. Да, ти диаманти да речи. Какво ми даде това, бе? Бабата на мене ми дава хляб. Хляб. Какво беше друго? Мед. Вкусно. Оставаме нещата. Up
фел. Има още нещо. Който пак виждам ви... Да, виждам ви имената. Като кости даваш, ще уби. О, това Иванчо ми даде някакъв ключ. Найс. Така. Така, тук съм вече. Найс. Иванчо, искаш ли го този ключ? Да отваряте. По-моему не искаш ли ти да отвориш, или? Ма как се отваря? Къде... Ела, там. То тук ли? Не съм готова това. Това е желязо и лук. Аз Иванчо само мога да го използвам това, или? Ако не си го отваря вече, можеш. Аз моля го отворя отново това, сега не... Можеш, примерно е тук добре, ще има друго. Айде Иванчо, аз ще да... това ще го отворя. Това също дава, нали? Е тука. Спаднаха с още пече. Не ми дава да го отворя. Това не ми дава да го отворя. Даде ми някакъв лък Power 2 изстрели, Иванчо. Найс. Аз имам това от 2 пънча едно лук. Не. Дето ми даде.